Аз въобще не иска да кажа, че моят колега и приятел ви разказа много детайлно какво ще прави по отношение на проекта. Мога да допълня следното. Специфично ще бъде доставянето на оборудване за мониторинг от страна на българската страна. Ние предвиждаме закупуването на доставката на два мултикоптера и един самолет безпилотен, които да могат да бъдат ползвани за наблюдение при възникване, превенция, подготовка и оперативни действия при горски пожари. Това е малко по-специфично. Аз лично съм много щастлив, защото до момента не сме имали възможност да работим с нашите колеги от Сърбия. За първи път оправим в този програмен период. Имахме късмета и щастието да се запознаем преди няколко години с нашите колеги. А пък сега успяхме вече и да спечелим общ проект. Смятам, че това, което ще постигнем, дай Боже, имам предвид като подготовка на стандартни оперативни процедури за съвместни действия, е в общи линии най-ценното нещо, което ще бъде постигнато, независимо, че за нашите колеги оборудването е много важно и много ценно. Смятам, че човешките отношения са базата, основата, на която може да се стъпи, и взаимопомощта, която ще си оказваме, е много по-важна. Хубаво е в такава ситуация човек да може да разчита на помощ, не за друго, защото вие сами виждате каква е ситуацията, като пример ви го давам в момента в Черна гора. Ако има възможност и се включат на помощ няколко специализирани звена, няколко специализирани служби от други страни, сами разбирате, че погасяването на сериозен горски пожар ще бъде много по-лесно. Имахме възможност, имам предвид като български пожарникари, имахме възможност да помогнем на колегите от Гърция преди няколко години, помагали сме на колегите от Турция, с колегите от Румъния работим постоянно, ще ни се и всъщност ние сме най-близките държави, имам предвид България, Сърбия, а точно с колегите от Сърбия до момента нямахме такъв контакт, такава връзка. И смятам, че развиването на едно такова партньорство, специално между нашите два народа, при положение, че се разбираме даже не на английски, а на български и на сръбски, нямаме никакъв проблем, смятам, че ще бъде най-високата, най-ценната придобивка.